Добре, сега с какво сме? С моторчета. Е, чайте, те се качиха! What? Защо герба ми е бавно развиващ? Не мога да тръгна половин час. Бабо, къде ще бе? Фо! Майс, погърмяхме се! Направихме се на кайма! Фак! Оооо! What the fuck! Как го гръмнах, бе! А, не! Разплъка се. Пичове, нямам идея как го гръмнах, но аз го гръмнах това пич. Куфърчето ме някой да го вземе, бе! Ей! Много викам, намали си просто тонколоните глупостите, не знам, аз не викам. Топича се качи. Rest in peace. Аааа, маймуни! Краставици, туршия! Давай наша! Let's go, let's go, let's go, let's go! Отивам да вземам такова. И кепчовите. Не успях да ги тупна този път. Давай качи се! Не трабанка такава! Аз съм ебата прото на това! Убивам ги! Ей така! Е, баси! Каква за силка аз трябва да имам? Не, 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 сега ще се счупа долу! А, не се счупих, добре, яко. Никой до сега не е калекнал. Брат, какво правиш, бе? Той е май! Как те извадих, бе? Как го извадих шибаният телефон? Ах да ти... Факам здравето да ти, факам. Топит седи само тука и не мърда. Сега ще го пукна с него. Не! Склад, защо няма мощност? Фаак! Край! Добре, го живях. 0 на 0 си още. Интересна работа. Там наш ли седи? Добре. Време е. Покито ме пич, бе, покито ме пич, седи тука и не мърда, ей, да, това ме побърква. Колко преди компа към 2000... Не! Не, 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 се пребия, се пребия, се пребия. Пребих се. Това ми се заби направо в колема. Вземете шибаното куфарче! Договора в куфарчето! Къде отиде, бе? Тъфъ! Тук ли? Къде е? Пат! Защо не го... А! Добре! Не го виждам!
Дропът. О! Браво, дропна го! Най-накрая аз се здобия с куфърче. Уху-ху! Revenge kill! Брат, стига си ме убивал. А! Душата! Не! Фак! Остави го! О-оу. Не го оставих. О-оу. О-оу. Ще ме гръмне точно там, е. Фак! Фак, куфърчето отиде. Спипайте го! Газ, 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 Yes, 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 yes. А, няма да успея! Фак! Фак, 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 фак. Защото крампата не е направена. Ох, този пич се премаза. Не бе, пич, какво ме стреляш? А, не те оцели. Дай сега, дай, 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 дай. Дай! Не! Мале, как се... Как репуширах брутално, направо си размазах физиономията. То спич как падна бруталничко. Дай сега, дай, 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 моторче. А тука няма нищо. Бързо! Бързо след това пич! Човек, колкото повече бърза, толкова по-големи фелове стават. Пазалка. О-оу. Тоя пич си остави простотията. Добре. Добре, добре, добре. Не бе! Какво? Той е как? Той е как? Или не? Не знам. Не мога целя. Дайте да оставим и аз поне веднъж. Давай, давай, пази ме, пази ме, бро, пази ме. Пазете ме! Дай сега! Уху! Доставих го най-накрая и аз доставих едно! Най-накрая! Доживях до този момент. Изи, изи, изи! Еее, фак, аз не гледам! Фак! Кво? Засече ми... Пишкаут. Чакайте бе, то... Нашия е с такова. Бързо!
Ох, как че му оцеля рамката, бе. Късмет. Сериозно, не мога да го оцеля. Чай трябва да си взема патрони, че нямам. Не, бати, пич. Оооо, нашия! Какво да ти кажа? Ева ми тука, пич. Rest in peace, motherfucker! Мъса, бе, мъса, бе! Хазарта ти мъсато. Не, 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 не. Добре, горе съм. Така. Време да слезем и сега да ги разбием. Така. Още преди да са скачили. А това са панашите само. Е, това вече не е наш май. Не, what? Не успях да го убия. Е, не. Ние тук може направо да ги рекетираме, ако искаме. Ай, добре, добре. Оставете, оставете на мен. Куфърче! Кво? Rest in peace. Тоя мотор не е това. Дайте, ще бутаме моторите надолу. Ще им пускаме препятствия, чакайте. Чакайте. Абе, мотор. Защо не мога да го мръдна, бе? Фак. Защо? А, мръдам го. Айде, бут. Опа! Оп! Оп! Аре де! А! Падна! О! О! Те сбири зад нас! Изобщо не го видях. Да, ще има FIFA! То спич си мисли, че ще ни бие. Куфърчето си е мое. It's mine. Дай сега, дай, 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 дай моторче, дай. Само назадна. Ей. Кво? Добре, rest in peace. О. Опа! Време за доставка. Ау! Това ми бръкна в главата. Кога ще игра GTA 5 на PlayStation? Май няма да играме повече. Поне да мислим да се връщаме. Право напред и нагоре! О-о! Това обаче не беше точно напред и нагоре. Леко настрани. Компа ми струва 2000. Там някъде. Ей, стига, бе. Как ще отскоча по този ретарски начин? Е, много са, бе. Аз трябва да бягам, за да не умра. Много са горе, те го превземеха. Превзеха, да. Оу, май гаш! Защо всеки път аз падам, а другите не падат? Опитват се да му убият, сериозно ли? Вие сериозно ли се опитвате да му убиете? Не можете, пичове, не можете. I'm unstoppable.
Ей, топ пич обаче ми разказа играта. Така. Браво, спечелихме поне първият рунд. Да видиме. Е, 25 кила, моля ви се. Моля ви се. Не съм ги убил много. Как бе? Как? Смерак? Ха. Направо ги размазах. Лига ми е по-интересна заради това, че трябва да си купиш герой, а не да са... Напротив, точно това па е по-готиното. Защото когато си купуваш герой, да е реално някой герой са по-ОП, като такова ти... Абе, по-яко си... В Дота всичко зависи от скила. Няма руни, няма мастерита, няма нищо. Всичко ти е позволено, просто играеш и доказваш колко си добър. Така че... Как 2000 бе? Те да това не ти PS4. Как бе, PS4 е... 500 лева. Дай се, дай. Е, защо винаги трябва да падна, бе? Оф, фак, бе. Здрасти, пич. Какво не те убих? О, той сега крадеца ще гледа да ми се конкурира по убийства, не да спечели ме. Знам глас него. А, фак. Лошо, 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 лошо! Никой? Никой не ме обича? Come here, бро! На! Фак! А, то сумря! Аз мислих, че е жив, бе. Добре, започваме много зле. ЗАЩО ВИНАГИ АЗ?! Е, пич, съжалявам. Та няма да бъде. Не, не игра с джойстик. Та няма да бъде. Та ние ще печелиме. Не вие. Сорка. Добре, браво. Браво. Е, то пич, да го кръцна 1000 пъти, за да умре. Защо така? Хм, странно. Станахме едно на едно. Време да вземе и следващото куфърче. Пич, не ми спами това, не мога да го прочита толкова бързо. Включи и други хора пишат, не мога да чете толкова много, пишете по по-малки коментари, защото аз не мога да... Rest in peace, тук обаче няма такова. Тук някъде има приятелче, ама... Чак сега си имам каската, па яко. Но в къде сте, бе? Аз слизам надолу, тук ми доскоча. И тъкно скача ми някакъв идва. О, добре. Добро приземяване. Фо! Топич се телепортира, сериозно. Бум. Дойдох до тук само за да те убия. Ха-ха! Когато гледаш компютъра си много... после ще атакувам. Само да довършим жития. Пич, какво правиш, бе? О май гад. О май гад. Брат. Не, няма. Няма толкова лесно от оставя. Идвам за теб. Ау! Това заболя. Бързо! Кръца го калек на супер. Давайте да го оставяме!
Ело, аз съм на Q-стрик, яко. Мото цела. Пичне, мото цела. Защо не ти свалям кръв, бе, брат? Защо аз не му свалям кръв? А, уби го най-накрая. Добре, разбрах, че играеш тази игра, приятел, но не мога да ти прочитам абсолютно всичкото. Съжалявам. Еба ти съм наглия. Идвам, спим си и ги убивам. Сериозно. Пичи, се оцелиме ли с тебе? Не, най-накрая се ударим един в друг и ще приключим и двамата. Топич обаче ме направи на сол. А! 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 Зад нас куфърче, как така бе? Как така бе, брато, как си го взел? Сега ще настигна с тебе. Защо бягаш на тук, като твоето куфърче не е натам? А, татам е всъщност, опа. Не! Стига да е! Стига да е, това е наглост. Накрая обаче ти умря. Майко. Бързо! Нагоре! До кога ще бъде стрима, не знам. Доколкото искам. Доколкото мога по-скоро. Ей, не, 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 не! А, не, една губа! What the fuck? Това беше про. Про момент. Ах ти! Браво. Браво, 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 браво. Пич, ти няма ли да умира скоро? Не, аз просто... Аз изгубих ума. Те от всяка не ме пукат. Ако ти поканя, че играчи въкъде ще отида... Еми ще отида много ясната. Добре, този път и вяна така. Бързо, кой става пръв? Кой става пръв? Това е двойна... Живот смърт. Стигате, нашите спрете! Защо винаги отбора ми трябва да са гадни с мен? Не. Джихад. Да. Не знам дали пишете коментари или просто... Телефона ми се забавя, ще видим накрая. Да много стане. Оф. Сериозли. Не останах още мъничко. Дайте да го вземе това горе. Оу! Добре, поне го убих. Hello, my friend. Тук има ли лоши? Има ли лоши, а? Не, те всички са горе били. О-о-о-о-о-о. Защо все аз? Да, този куфърчето не падна. Този музика не е... С музика е тъпо някакво. Целувка! Исках да го сгази и да го убия, но... Не, да бе, как чалга ще слушаме, брат? What the fuck? Кой слуша чалга? А, тоя път и двамата! И ме уби!
Последен момент! Ще изгледам компилацията, брат. Дай. Ехо. Хора, не мога да чета толкова бързо. Виждате колко е напрегнато положението. Душата! Сърцето! Топи се дяфака тука! Ясния го оцелих. Best fail ever! Как ще пада по този ретардски начин, бе? Дай, бе, браво, брат, браво! Аз поне не ги деливървам, но поне ги убивам. Тай му са задна! Добре. Така. Зрейте, пичове, скачам надолу. Дай, брат, достави го. Тук става караница за куфърча. Двете кувачета са с тях. Не. Къде са тебе? Аха. И как не го убих, бе? Ау! Лошо. Не успях. На кои игри ще имам днес? GTA, FIFA и ако стане време за CS. И двете купърчета в тях, това не ми харесва никак. Те даже са на отко. А това ми харесва, това ми харесва. А не също не са. Оооо, рект. Брат, остави ми купърчето. Факю. Браво! И двамата по едно и също време колектед. Яко. Дайте да помолим на то там пич. Бързо, че имаме само 3 минути. Брата, ма какво се луташ? Нашто е на другата страна. Аз също... Нашто е на другата страна, брат! Не там! О май гад. Дропт. Е, много ясно, че ще го дропне като... Към не на там. Не, плиз. Браво. Не премазахме човека. Брат, качи се. Давай. Окей. Комбо-бомбо! Правим ли ги? Мотора натежава обаче. Не успях. Пича изпадна. Лошо. Така. Споко. Не, много споко. Те се спават тука. Фак. Хелп ми! Хиляда човека! Фак, дем! Не! Помощ! Не! Майко, как ги измамихме? О май гаш, по-скоро аз ги измамих някога. Аз ударих някъде си, не видях какво стана и... 50 000 долара, what the fuck? Това е най-голямата печалба ever, what the fuck? Oh my god. Аз какво време ще има FIFA. Ей, сега започва FIFA-та. People say football never changes. EA Sports, it's in the game.
see it differently. Football has changed.